И здравейте, потребители на VBOX серия ми YouTube, аз съм Sted458. В това видео реших да ви покажа как да си направите Minecraft Texture Pack, ресурсен пак. Така напоследък доста хора, приятели, познати, там съученици ме питат как могат да си направят и поне да си го оформят както искат. Така. И в това видео реших да ви покажа. Сега, първата стъпка е да влезете в Start менюто. Ако сте на XP, пишете тук в изпълнение. Ако сте на седмица или на осмица, пишете в Start менюто процент, а попадата процент. И ще ви излезат една папка Roaming. Влизате. Оттам влизате в точка Minecraft и търсите папката Ресурс пак. Ето я. Така, влизате в нея. И тук се създавате една папка, примерно, си вземе кръстел, бля, нещо. Да, звучи смахнато. Ето ви ще празна е, да се уверите. Така, тук ми е моят текстур пак. Ето я. Така, след това влизате в нея. Ето аз тук съм се стигал предварително 3 текстур пака, по които ще работя. Fightful, Azair пак и Reformer пак. Така. Ще работим по Fightful. Влизате и ето тези 3 папки или там колкото са ги копирате. Или просто и така правите. И ги дърпате в тази папка, която сме си направили в ресурсния пак. Ето. Дърпате се ги тук. И изчаквате. Така. Това повече няма ни трябва. Махам го. Сега. Ето. Това е нашия текстур пак. Вече имаме. От тук снимката може да се коригирате. Ето, примерно, аз ще редактирам с програмата Paint. Само ще ви докажа. Ето, примерно, ще напиша. Ето нещо ще надраскам просто. И ще запиша. Ако искате, цъкате от поставени от тук и си избирате от тук някаква ваша снимка. И цъкате пак запиши. След това влизате в тази папка. От тук ще работим. Така, търсите Texture. Ако тук е да ви излезат някакви други глупости, търсите папката Textures. И сега блоковете, ето. Ето това е на Stone. Това е на Anvil. Ето това е на Cobblestone. Ето то даже ви ги пише. Така, както и да е. Ето сега да вземем примерно. Кое да вземем? От тук изземем. Така, и тук от Unit, тук за животните. Ето как изглежда котка, как изглежда примерно крава, тук кокошки и така. Сега, тук за луната е това. Тези тук, момент само. Тези за ко бяха, не ги знам. Значи, сега. Ето сега ще ви покажа едно нещо. Влизате в папката Glide. От тук за как да ви изглежда. Ето, от тук. Той още като влезете в самата игра, в началото. Ето това ви за Mojang. Може да се го редактирате. Нещо е такова ще напиша. Както е, айде да не се легава, ще напиша нещо. Така. Само малко е го дръпна, че да му намаля формата най-вече, шрифтът е. Така, това ще го махна от тук. Така и... след това записвате. Ето, примерно, едно кръгче ще направя и тук. Просто ви демонстрирам. И записвате. Може да поставите ваша снимка. Това е в самата игра Minecraft надписа. И него може да редактирам. Ето и те ще го зачерта малко. Така, тук сме готови. Сега, контейнер. Това ви е наковалнята. Така, тук ви са естествено печките, тук от чест, от хлопара, тук за коня, където ви е примерно, тук крафтинг тейбъл, това е крафтинг тейбъл, това е, мисля, че за диспенсера, да. Тук за отварите, така и разгледайте си ги. Ето. Сега да кажем крафтинг тейбъл, редактираме го отново. И всъщност, ето тези мои текстур пакове. Ето примерно ще взема Azair пака. Отново търся папката Textures, както ви показах. Бяхме на Glide и само да видя как се казва. Момент само. Крафтинг. Ето е тук в контейнера. Ето Крафтинг долна тейбъл. Така и го заместваме. Това го трием.
Ето, за крафтинга, трим го и на негово място поставяме ето това. Ето. Или просто всичките си ги дърпаме и ги заместваме. Ето. Не трябва да ги запазвате, замествате ги. Ето. Значи, така ще ви изглеждат крафтингите и другите работи. Ето, за още една демонстрация ще направя. Айде, този път няма да правя нищо по-така. Ето, примерно едно кръгче. Така. Малко и така ще го издокараме. И го записваме. Това не е задължително да се го правите, само ви показвам. Така сега е за минута. Тук може да си ги оформяте както искате. Тук по същия начин, например, айтемите, ето. Ще отворя някой друг текстчър пак. Айде, нека пак, или ай той ще отворя. Защото картинките са му яки. Ето, icons. Момент само. Ние първо трябва да влеем на textures и ето тук на items. И примерно, да кажем, кое да е? Абе, не знам, просто всичките ще ги заместим. Айде, нека са всичките. Отново ги замествате. Преместване, заместване. Заместване по-точно. Смете. Така. Тук по същия начин картата. Има за всичко, абсолютно за всичко. Така. Сега ще ви покажа нещо. Момент само да го намеря. Ето тук отгоре. Ето. Влизаме на icons. Ето това. Това много хора ми питат как мога да се го направят. На самата игра. И даже ще влеза в интернет, ще ви покажа. Е така просто да ви покажа. Само да намеря някоя по-такава снимка. Просто искам да ви покажа. То пак няма една хубава снимка с... Да ви демонстрирам. Ето, примерно тази. Виждате тези сърца тук. Ето тези сърца, виждате ги. Ако искате да се ги направите, примерно, ето виждате сърцата, тук бутчета, тук за левела. Сега, ето ги. Значи, тази икона, ето това ви е за option, за самото меню в играта, ето това ви е за Dirt. Може да си го направим нещо. Ето и така, ще ви стане цялото меню на черти. Така, това за икон, сега ще ви покажа от ето този texture pack, казва се Air Pack. Така, само да ви демонстрирам. Момент. Ето го. Icons. Ето виждате го, а и тези за сините. Значи, само да дръпна и тези, за да ги виждате. Значи ето го и това на Fightful, ето го на Air Pack, да се уверите за какво става дума. Айде. Само да ги отворя отново. Така. Ето за какво става дума. Значи, това е на Fightful. Ето, ако искате тези сърца, примерно да съвиете тези топченца. Или пък бутчета. Ето, на мястото на бутчета са сини кръгчета, на мястото на сърцата сини. И отново правите абсолютно същото нещо. Отваряте си вашия texture pack. Тая иконка е трите. И слагате на нейно място ето тази. И така по този начин може да се оформите както искате абсолютно целият texture pack. Така, стига толкова. Може да си го правите отново, повтарям за някой си път. Както искате. Сега ще ви го покажа. Дори да не кажете, че е някакъв Photoshop или нещо друго. Но преди това, отново само забравих. Където ви texture pack папката, цъкате с десен бутон и архивирай файловете. Първата папка. Цъкате OK и изчаквате малко. И трябва да се появи документче. Тези двете не трябва да ги триете. Ако изтриете едното, texture pack отива така. Защо съм на 1.7.2? Както и да е. Така, ще паузирам клипа, докато влеза в Fraps, защото не знам дали ще тръгне. Така, и ето ме тук в Майнкрафта съм вече, не знам, гласа ми вече може да се чува по-зле, така. Аз съм в момента на 1.8.1, заради това има ето това Майнкрафт Сърс. Това още не го знам какво е, не съм влезал, така. Сега, влизаме на настройки, отваряте си папката, ето.
Бля. Така, ето го нашия текстчър пак, както ви показах, тук даже го надраскахме и изчакаме да зареди. Така, ето го. Ето отново ще ви покажа, тук надписа надраскахме и тук нали спомня, че надраскахме и тези моливчето на опшена. Сега влизаме в някакъв наш мап, ще влеза в някой обикновен, където съм си играл. Ето да кажем тук. Виждате скино, ето тук крафтинга, тук смисъл айтемите така, инструментите си какви са. Долу сърцата ги виждате, че са в кръпчета. И сега контейнерите. Така. Крафтинга, както помните, го надраскахме. Ето. Червената стрелка е това. Така. И това беше за мен в този клип. Дано съм ви помогнал да сте разбрали. Ако искате, привъртате си клипчето назад, спирайте го на пауза или каквото искате правите. Аз бях Stage 358, дано да ви харесало видеото. Очаквайте още клипове. Коментирайте, харесвайте, споделяйте и до скоро, до следващия епизод.